Здравейте, уважаеми сънародници! След по-малко от 2 дни се събираме пред БНБ 12:30, обявената национална дата. Национален протест, с който всеки един българин може да излезе и да защити правото си. Правото да запази българския дух, правото да запази суверенитета си, правото да запази единната валута, българския лев. Аз подкрепям българския лев и не познавам друг такъв. Но след по-малко от 5 дена ще излезе и конвергентният доклад, който очакваме от Европейската централна банка да излезе, и надявам се в тази насока да не е положителен. Надявам се да бъде отрицателен този конвергентен доклад, защото това наистина ще доведе страната ни до рецесия. Рецесия такава, каквато не сме виждали. Хора, ви чувате ли се за какво приказвате? Погледнете Германия, погледнете Австрия, погледнете Хърватия. Те се борят с инфлацията само чувайки за еврото. Хърватия последните няколко месеца се бори с такава криза, невиждана криза. Погледнете Гърция, когато прие еврото. Това е последният ни шанс, хора. На 31 май, в събота, 12:30 пред БНБ, да защитим правото си на българския лев. Да защитим правото си за провеждане на национални и местни референдуми. Референдуми такива, каквито заслужаваме. Да, ако трябва и швейцарското правило. Нямаме друг избор. Или евро, или пропадаме. Или българска свобода с български лев и царуваме. Нямаме друг избор. Хора, събудете се. Това е последната ни надежда. Не оставайте на себе си и на своите деца наследство. Наследство, за което ще плащат поколения наредя българи. Бъдете живи и здрави. Да живее България. Очакваме ви 12:30 на 31 май пред БНБ.